Здравейте на всички, аз съм Деца и в този епизод ще ви покажа как се прави сам сервер с root и как да отворите порта. И така, нека да започнем. Влизате в sa-mp.com. Натискате на download и си изберете един от двата сервера. Linux сервер или Windows сервер. Аз като съм на Windows, ще цегля Windows. Правите нова папка на десктопа, за да е по-лесно да отваряте мода. Отваряте WinRAR папката, която е отдолу. Взимате тези файлове и ги слагате в папката. Отваряте папката. Най-важното е да отворите първо сервер CFG и така. И нека да почнем да обясняваме малко ето тези работи, които са LAN mod 0, LAN mod по-точно както е. Това е за да не ви лаги сървъра, такива някакви работи, да не се претрупва сървъра. Аз принципно нищо не го правя, аз се оставям на него. Relcon password задължително го смените, иначе сървър няма да се пусне. Аз ще напиша туториал. Туториал 32. Max Players е колко максимални играчи да има в сървъра. Порта е порта на сървъра. Както примерно пишете ето така. Примерно сървъра. И две точки 7777 и така влизате в сървъра. Аз ще го сменя на 2020. Постнейма е името на сървърчето. Game Mode 0. Това е като си направите нов мод и както се пише мода, примерно ето таймер тест. И взимате, копирате това и слагате ето тук. Филтър скриптове, това са помощни работи, да не ги слагате в мода и да бъдат в филтър скрипт. Аз лично ви препоръчвам да бъдат в филтър скрипт, всичко да слагате в гейм мода. Ако искате да махнете нещо, някой филтър скрипт, копирате го и го изтривате. Announce и query, това е едно. И ако искате да рекламирате сървъра, не го промените. Сървъра в някакъв сайт. Chat logging, това е за да виждате какво пише в конзолата, като пуснете сървъра. Web URL е и URL адреса на сървъра, в смисъл сайта на сървъра. Аз като нямам пишете точки. OnFood, ето тези 5 работи. Това са добавки за сървъра. Не ги променяте също тях. Max на PC. Това е коли, колко коли да има в сървъра. Като си направите кола, примерно. Ако искате максималния, примерно 20 милиона там да бъдат, сега пишете 0. Просто не го променяте. Login time формат. Това е като отворите сървъра в CMD-то да пише тайма, като копирате някой, който написал нещо. Да, това е. Натискате Save и отваряте Google. Пишете първо в Windows търсачката CMD и пишете IP config и най-важните са ето тези двете неща: IPv4 адрес и Default Gateway. Gateway е за да си влезнете в рутера, IPv4 адрес е за да напишете адреса, да отворите порта. Така, пишете 192.168.0.1. Потребителско име и парола. При мен е админ, потребителско име и парола админ. На вас може да е по-различно, ако не си знаете потребителското име, отдолу под рутера го пише. Ако ви е сменено, звънете на интернет доставчика и така, натискате код. Така, първо отваряте forwarding. Натискате на add the new.
Пишете порта какъвто сте задали в сервера SFTG. Аз съм задал 2020. И пишете 2020. На интернет порт също 2020. IP адреса, ето IP адрес. Това е IPv4 адрес. Пишете това тук. Така, и натискате на Save. И ето, отворихме портовете, да си пусна сервера вече да бъде онлайн. И така, да пусна сега сервера. Ако ви се отвори такова тип, че просто го махнете, няма смисъл. Да не ви се отваря, когато отворите пак сервера. Натискате на Run. И ето, сервера ми се зарежда. Така. Това е защото написахме друг гейм мод и там е таймер. Ето, таймер. Това е таймер, да. Натискате тук е така. Минимизирай. Затваряте всичко ненужно. И отваряте сам. Ако не си знаете IP адреса, пишете ето тук whatismyipaddress.com. Натискате ето тук, добавяте сервера, копирате ето този адрес. При вас ще бъде различен, това е моя IP адрес. И слагате две точки. И порта какъвто сте задали, аз съм задал 2020. Натискате OK. И ето сервера ви е пуснат. Да, това беше от мене. Ако клипа ви е харесал, абонирайте се за мене, харесайте клипа и коментирайте. Довиждане.